Здравейте на всички, аз съм NoThanks. Добре дошли в седмия епизод на The Last of Us, част 2. Преди да започна, искам малко да ви се изфукам. Свалих си темата, т.е. активирах си Collector's Edition на The Last of Us. Даже вижте току-що ми се свали и музиката от първата част. Но искам да ви покажа колко е красива темата реално. И освен това, тази музика, която чувате в момента, е от самата тема. Освен на Ели и на Джоел, образа се сменя и така нарисуван и е супер красиво. Ще го видите и него. Скоро ще направя и ще оправя самото видео, защото пък искам много да ви покажа и самата фигурка, която е вътре. Аз си мислех, че ще е много по-малка, а тя е някакъв гигантериус и е супер яко. Но да, вижте го и Джоел колко е готин. Абе, да, изобщо много яко. Добре, обратно в играта, искам също така само още нещо да ви си изфукам, да ви покажа кутията, чакайте да се мръдна. Много е яка, нали? Добре, айде да цъкаме сега. Благодаря много на всички, които са тук, пожелавам ви приятно гледане и всичко най-хубаво, машини. Благодаря много, че сте тук с мен и сте част от моите приключения, защото играта е феноменална и когато споделям емоциите заедно с вас, удоволствието дори е и по-голямо. Къде е... Къде е мацката? Да отидем горе към... Към радиото. То къде беше всъщност? По-скоро насама. Бате, че в първи момент решиш, че нещо я душат, после сетих, че може да повръща. Да. Добре. Това в такива моменти на бременност, доколкото знам, съм чувал, че е нормално. How hot do I look right now? Чай да си пие наш чайче. Pretty hot. How'd you fix it? А тя е някакъв монтьор на радиа. They found our mess at the school. Good. This guy, Owen, he went AWOL. AWOL? Maybe Tommy got to him. Maybe. Може би. What about her? Nothing yet. Unit Romeo, you are requested at Site 2. Repeat, you are requested at Site 2. А между другото на котиката... The numbers... Our locations. Чекайте, такова ще ви разкажа. Просто съм много хайпен за Collector's Edition. There's a lot of chatter coming out of 2, so I'm assuming that's their home base. Оф, тя не е добра милата. That helps. Look. Last night was stupid. Тази музичка в бекграунда е толкова яка. Нещо се случва. Lone male trespasser. Това е Томи. Where's 14? Not 100% sure. Okay, then guess. If this is 7, 12's all the way over here. Може би някъде нагоре. I guess it's somewhere in this neighborhood. Да, или Broadway. Hillcrest. Hillcrest. Да тръгваме. Okay. Ако Томи е там, мисля, че ние трябва да сме там. Тя милата не е добре. Може би е по-добре да остане тя. Точно така. You keep tracking them, okay? Ако имаха някаква радиостанция, защото тя нали ги слуша лошите, може да
каже по радиостанцията. Между другото, ето тази гривничка също има в колекционерското издание. Не знаех, че тя я подарява. Чуйте. Не знам кога ще успея да, за колекционерското издание да го направя видеото, но много яка фигурката. И е направо огромна. Окей, Хилкрест. Какво натам да се насочим пък? Is this the right place? Да. Definitely the right place. Явно това е место. Сега въпросът е натам ли отиваме? Или да минем да го гледаме бързо тук. Дали няма някакви... Как съм... Оу. Веднага, бати, влизаме и веднага някакви бонуси. Как сме с нещата? Тук има още хапове. Имаме три кита. Оу. Седем хапа. В тази къща. Тук не се стори, че има нещо. От тук има бележчица. Bury your fangs. Join the Washington Liberation Front. Само ба то фронт няма да join. Само не. Цик, цик. Да влезем ли в този магазин? Мисля, че там трябва да се качим отгоре. Но все пак дайте да гледам. Някой друг патрон или някое друго нещо никой няма да откаже. Тук па ние па всичко... Какво мога да крафнем? Ние имаме три молотов. Разбрах от вашите коментари, че молотовчетата са много... удобни за шамблерите. Добре, отзад няма хон. Ай, продължава. Така че ще трябва да ги използваме. Но дано всъщност да не виждаме шамблери повече. Трябва горе ли да отиме? Не се надявам първо... Вижте го това. Фък да WLF. Аз се надявам да стигнем при Томи на време. Да не е късно. Оп, два патрона. Идеално. Тук е, къде сме? Лежа, че има някаква стълба тук. А тук? Тук вътре? Тук вътре може би също има някакви работи. Мистер Плохини, оп! Как влизаме там вътре, а? Може би има нещо, що не е заключено. Опа, мистер Плахини ли ми показа пъти? Грос. Гледай го как препуска бе бата, той мистер Плахини е паладял. Маниачето. Так, тук ми кажете сега, че ще има 200 лева. Опа. Брат, аз с всичко съм фул, бе. Опа, обаче с патрони винаги съм за... Добре, чакайте да погледнем сега. Дай си крафнем един стън бомб. И ако си крафнем и едно такова, мисля, че мога да вземе някакви работи тук. Цак, цак. Медкита сме фул. Опа. Обаче винаги мога да вземем някакви джаджички. Това е някакъв мини кичен, ейт ли?
Добре, Ели, прибирай тази бомба. Молец. Добре, айде да видим тук. По столбата ли сме нагоре? Че ми е много мерак да намериме Томи. И да нови... Добре, мацката и Дайна да е добре. Тук се изплющава директно долу. Фу! О, тук нещо сигурно не е окей. We hold the perimeter until we hear otherwise. Keep an eye out in case he comes this way. I got something. Ето ги кучетата от... О, това беше даже май точно... О, да ги. Така, смърдиме напред. That'd be a hell of a coincidence if they weren't. I hate these small groups. Big groups at a straight fight. These loners. Тук не мога да обработиме. Всъщност знам жена ли е, мъж ли е. Тази жена е май. Някой не вижда обаче. Някой не вижда от някъде. О, фак се. Някакво куче ми диша в ръката и имам чувство. О, шит! Защо трябваше да убиваме прекрасната кученце? She went over there! Чеки. Тук ако мога да се измъкнем по някакъв начин. Щотия с... Опа! Ето тук. Щотия ми се струва адски много, брат. Адски много. Аз дори не знам къде отиваме. От тази мацка... Между другото, не трябва да забравяме, че имаме и Silencer. Т.е. мога да престрелнеме някои. Я да слушаме малко. Оп. Кучето идва обаче. Чекайте да видим. Тук е друг. Ооо! О, тук има дупки. Добре. Чакай. А има ли някой друг в стаята? Anyone see a sign of her? Nothing around here. Един там. Един тук. О, той май видя. Показа. Видя мацката май вътре, дето е думно. Бате, много интересно с тия кучета ми. Някакво супер напрегнато. Тук между другото има ли прозорец? Моля да се прехвърля от срещата страна. Или трябва да щупа прозореца. Чаявим сега. Тук има ли някой? То оттам. Дали ме видя? Дали няма да прескочи вътре? Чаявим. Чаявим къде ще дойде. Ще се мъж си сме. Слип на всичко гадамна стрит! Oh shit. Мали, има тук някакъв до мене, а? О, чакай. Къде отиваш? Къде отиваш ти? Имаме някакви бонуси. Не, нямаме никакви бонуси. Много яко му фръкна шапката моя. На тоя нинджа. Опа. Ела. То дали ще влезе тук? Ела, приятелче. Легентериус. Тук ги обработвам, бате, това ми е стаята на смъртта тук. Опа. Я го виж това, господин Шапка.
Звучи ли нещо у мене? Тук е като че ли ги прочистихме? Остана кученцето. Брат, много е криво да убивам някакви кучета. Всъщност забелязате ли, че там отсреща пише Exit? Че само да видим. Това куче, ако се, ще се разлая ли? Моля да го убия. Там не видя. Хо-хо-хо-хо! Снайпери без оптика. Това беше някакъв удар, без да виждам. Има ли още? Ели, окей. Кажи ми, че тук трябва да отидем. Също чай да разгледам. Патрони. Някой има ли? О, да. Там ми даде да мога да цъкна. А, какво ми трябва да крафтвам? Аз нищо не съм използвал. Тия кучета са ги измислили много добре. Ли ги имаш там в трейлерите? И те обясняваха там как да се справяме с тях, едва ли не. Мисля, то идеята всъщност, ако не се лъже, е, че просто трябва да се движим. Защото, или да фърлиме, примерно, някъде. Ще видим какво става. Или да фърлиме, примерно, някъде нещо. Трябва да задържим. За да... За да им отвлечем вниманието, а така, засиди и тук и построяваме и бетонова стена. Тук какво става? Нещо зад нас. О, е така виждам болнщите. Цак, бутилчица. Тук. Тук всичко е чисто. Бат, колко ми се цъка. Колко ми се цъка. Оправи, тук. Тук ли сме? А не, не мога да скочим. Хм. Е, това го вадим. Да се качваме на него. Чакай, бе, къде тръгна? Надявам се. Всъщност ние тук отпред това не мога да го закачиме, защото ще се спусне, затова трябва отстрани. Нали? Давай, еди, бъди батчица моя. Уууу, така тръгна надолу обратно. Физиките са на лъкият. Чакай, чакай. Чакай, как го извадих директно? А, добре, аз не ти. А моля да скоча, я да видим се засилка и направо да... А, адското, че даже и с снайпера в ръце. Това е workbench, нали? Че само да видим, че това е. А то ми още нещо. О, има нещо много. Какво е това? Това изглежда някакъв капан за мишки. Trap mines. С арто ги деплойваме добре. Чай преди да крафтваме, дайте да разгледаме наоколо. Дали няма болтчета. За да крафтваме нещо готино. Борис, I'm so sorry. What the wolves did to Sophia was horrifying. I hell. Добре. Това 15. Та 15-ка според мен ще ни удари здраво в апгрейда. А тук е някаква такова за ремонтиране на колела. Много яко. Я чакайте да видим и тук дали няма нещо. Дали няма някоя болч. Вижте колко готино. Болчета, гайчета, винчета. Или по-скоро болчета, гайки и винчета. Добре, дай да видим дали имаме пари за някакви апгрейди. Но да, явно има и хора, които са против тия. Тук не можем. Можем на помпата Fire Rate. Ние помпата я ползваме един път в година. Но ето тук. Да, ето тук може би.
Ще направим апгрейд на пиштолина. Което е recoil. Increasing fire rate. Не, по-скоро е това. И не става 16. Идеално. Ай, какво му боксам пред штранг. Найс. Добре. Изкачваме ли тук? Уоу. Дали мога да се мъщаме под толкова ми? Може ли всичко, що е? Ама не отиваме никъде. Такъв си викам, а намерих някакво тайно място. Хоп. Спираме на фенера. Хубаво е да разглеждаме. Цяк. Два патрона, два патрона, брат, кой ти ги да? Shit. Shamblers. Чакай. Имаме патрон за помпата. Бате, ние къде паднахме? Маля, този звук никак не ми харесва. А, така с фенерчето е по-добре. Много е яко това. А що чум този шемблър се едно е зад мене? Ушинт! Къде си мръсен свин? Оу, ето го пределника, бе. Гледим се. О, той другия се запази. Колко са, брат? Трети ли има? Презрежда, ели. О, това беше много добре. Това беше много добре тук. Мале, тия двамата парделници, бате. Ако ме беха докопали. На пардеш, нали? Ужасяващо е. Тук взехме много работи. Мале, трябва да крафтваме. Добре, това не беше нужно да го правя. Исках да крафна просто. Нещо се въодушевих, че всичко се случи, но... Ай, крафна може да беше. Въодушевих, че всичко се случи много добре и реших такъв да ударя един молот в стената, да знаят кой съм. Сега обаче, щом тук убихме два шемблера. Според мен поне едни 200 лева трябва да има. Опа. Да започнем с 10 хапа ли, не? Как са нещата с тия хапове, между другото? И трябва ни два хапа. За бе, добре, се си мисля, че намерим хапове тук някъде. Тук е същото помещение, както си малко си. Добре, а ние как се тръгваме? Аха. Така, идеално. Това беше стената на Кенефа. Еми. Малко слабо беше. С това фърляне на му... Уоу. Виж какъв як магазин бе и някакъв недокоснат. Тук има някакви гъби. И още collectibles. Outdoor Sportsman. Някакви апгрейди. Оооо. Aim stable, improves aiming. Ма чакай бе, това за всичко ли е? Защото сега се замислих, че ние в първата част имаме и лък. Много се радвам, че не си чупих. Опа. Какво прави то от тука, бе? Какво прави то от тука, бе? Добре, не е лошо, между другото, може би да апгрейдна.
стрелбите и тия неща. Но чакайте да влезем тук да видя какво става. Брат, всичко ми е супер интересно. Тук приноса, ще има 200 лева в каса. Оп, не, тук има някаква бележка. О, чувам някакво притеснително. Юли. Я да слушаме малко. Откъде се чува това? Опа! 6 патрона. Общо. Представа, къде се чува. Обаче тук изглежда... А, не. Втори мисля, че мога да... А, това мога да го издърпаме. Трябва ли не да се качваме някъде горе? Какво има? Има ли нещо? Сега ще преценим дали ни трябва. За момента май... Опа! Ето какво сме чували. Оооо! Апгрейди мощно. Зими това да, айде. Добре, да, да, апгрейди. Не това. Импрувен. Не, това е 100% оферта, братле. За другите ще помислим. Човек всъщност, че от тук мога да излезе. Къде беше уолкърчето? Той е слезнал надолу. Бе, там отзад за какво ни беше това? Да го... Нещо да се качиме някъде по-нависоко. Нямам представа. А, влезе в магазина. Какво ще си купиш от магазина, свингстер? Сега ще се обърне. Сигурен бях, брат. А, от южна касата да си платиш ли? Само не се обръщи сега, ще кълцам. Се оглеждам за някакви други изгледи тук. Добре. Изглежда, че няма повече. Не сме на там. А насам. Може би сме на там. Но тук няма, не можем да минем. Да видим тук какво става. Пак се чува нещо обаче. Тук е затворено. По-добре, а? Пак не е зло, не е лошо. Така. Само ли от тия ми приятелчета? Имам ли аз? Мога между другото някакви мини. Тия мини не трябва да ги забравям. Това не е ли нещо за мен? Ааа, как не ми го дава? Добре, не мисля, че има нужда да се разхожда. Опа, какво е това? Не мисля, че има нужда... О, тук има някаква комбинация! When Dale comes by, he's gonna ask for the safe combo, but just walk over the garage and put it in yourself. И търсиме гараж. Добре, търсиме някакъв гараж. Още много. Чакай, аз да не би да имам апгрейди за още не такива.
чакай бе, аз това не съм ли го правил? Нямахме ли сайлансър? Ясно ще се бърка. Къде е гаража? А, гаража не е тук обаче, яво. Аз поеднем тук отиваме нагоре. Това се стрели. Добре, чакай само да фърляме наоколо. Къде е този гараж? Че ние тук насякъде бяхме, па не видяхме гараж. Май. Ерикът се засили е някаква страшна батчица. Тук отдолу. Няма гараж тук. Тук да не видим някакво място, което е в гараж, и ние сме го изпуснали. И именно там да е трябвало да се качим. Тук нали ни дава, даваше това. Да го издърпаме някъде. Мало, тук има още едно чудовище. Това може да е вратата за гаража. Или да си бягаме от тук. Някой тук се развика. Все не е това да е. Пъти за гаража тук. О, 16 такива. Тук има някакви сушвари ли? Е, мен точно това ми трябва. Си оправя косата. Тук имаме друга бележка. Юли, дъ-дъ-дъ. Добре. Само, че тук имаме и ножици. И такова. Но нямаме гараж, брат. Видим някаква врата? Не. Тук да има сейф. Някой, който не виждаме. Но това определено не е гаража. Добре, много се забърках с този гараж. Дайте напред да ходим. Че тук има някакви лъкове. По-скоро има само стрели също. Може би, много паркинг. Това да е гаража. А ние нали бяхме тук? Опа, я. Не помисли за момент, че мога да се качим отгоре. И ми пускаме сълза за гаража и продължаваме напред. Не знам. Но се спирам фенера. О, това е някакъв дим. А, тук има човек, бе. Или не, по-скоро няма човек. А има уолкери. Откъде минаваме според вас, Саша? Бе. Май има някой много близко до мен. Брат, по някой път са супер странни тия. Чувам ги... Все едно са в нас. А всъщност са у вас, разбирате ли? Приверете си ги инфектираните. Аре бе, брат, гонете си. А, ето тук според мен. И според мен няма смисъл да ги избиваме и онези. Ние тук да се мушнем в джакузито освен. Още го мисля тоя. Опа! Папа. От ние имаме много.
Ждеме да си крафтим това. Йоланда. Какво кофти са от военните тия? Така, я чакайте сега тук. Да. Ние много неща. Не може и това. Move faster while aiming. Или да... А ето бе, ние сме научили това. Аз бях сигурен, сме научили. Просто за следващо. Е, виждате се по-добре. Не, не, не. По-добре е тук да апгрейдаме. Цак. Тук всъщност не е било. Не, 100% crafting speed. Та може би това ще ни върши работа, ако някъде бягам. А, тук всичко е зазидано. Ако бягам и трябва да крафтна гащи. Докато тичам. 25% намаление. Не ми трябва. Но вижте, тук ми трябва на пиралата. О, да, това не трябва много. Цък, цък. Цък. Нам-нам. Вафличка. Оп! Карания кълът. Тук сме в гараж обаче. Къде ти е сейф? О, от него вземе лъка. Това е Робин Худ, който е мутирал. Чакай, чакай. Цигари, дзагари, дзугари. Фари, че ми е много интересно да видя какво става с Томи. Обаче имаме стрели вече. Имаме лък. Тия неща много са оферта за тихи, тихи килове. Даже вече имаме и рецепта как да правим. А къде ти е сейфа, за който имам код? Никъде. Ой, тука. Гледай, тука вече не мога да се върнем, брат. Няма. Кой играл, играл. Уе сме фул, бе. Фул сме на... Това ли? Да, верно сме фул. Смята. Тук да не стане нещо. Какво оставаме манекенчета? А, шо не му се движи? А, шо отсучи ми да стреляме? Всички се трябва. Не според мен, не е нужно да ги такова. Аха, ако се движиме, правим по-слаб изстрел. You can sometimes recover your arrow from a headshot. Добре. Много се радвам. We got another trespasser. A girl. Did you see her? No, but the fucking guy is nearby. Oh, shit. We're looking for two. The fuck's all that smoke? He blew up one of our trucks. How'd you let that happen? Just find them. I want those fucking trespassers! Добре. Тие се покриха. Какво са? Трима и едно куче. Абе, а то не мога ли да го... Слъка. Цак. Там горе има още обаче. Трима, четирима. Добре, знаете ли какво? Да чекайте една секунда. Така. Това тук мога ли да го думнем? Той е вътре. Дали ще излиза? О, да. Добре. Някой друг не вижда от някъде. Или кучето. О, някой идва отгоре. О, къде се е качил? We don't have anything. Let's go, boy. Yes. Красавиците. Добре, а кучето? Ох, много ми е криво, извиняй ми, о, кученце.
Сега. Това, което трябва да направя. Но ти да си прибера стрелите. Да, никой не дойде. О, тук имаме повече от стрели. Тези са ми изхабени. Оп. Имаме една. Оп. Тук за съжаление. Или за щастие. Добре, дай да огледаме сега тук. Остав тази къща. Някой... От някъде ни гледа. Отгоре може би. Опа. Ето някой идва. Добре. Според мен тук стелт трябва да е много. Тъй като тия маняци са много. Чу, някой тук е близко до мен. Да, определено има някой тук. Добре, добре, добре. Сега ще го оправим в гръб. It's Emma! Oh no! What? What? She's dead! We got company! I want every building in the area. No thanks, стрелеца, мак. Добре! Какво прави това тук? Ела тук! Кучето. Трябва да влезем вътре. Вътре! И се хилваме. Бързо. Хил, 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 хил. Така, чак сега да се приготвя. Оръжие. Или да се махнем от тук. Мале, много е напрегнато и е супер интересно с тия кучета. Умира! Ужас! Изяден от куче. Добре, чакайте да видим къде ще ни пусне. Елегантно. Това може да се вземем сега. Сега кой е жив и кой не е? Може би тази дама... Да. О, и там има някакъв горе. Чекай, чекай, слушай, слушай, слушай. О, фак сейк. Кучето ми надуши, майка. Оле, отиваме някъде. Ето сега отивам в тази къща отсреща. Бързо, бързо, бързо. Идва ли някакво куче? Не. Мале, някой ме вижда от някъде. Тук има някакво чекмедженце. Взимам всичко. Истина. Тук дали има някой? О, да, там е отвън. Добре. Тази скуча ли е, да? Дали ще се мушна тук? Идеално. Добре. Аз откъде? О, там има още някакво. Тук има много хора, брат. Аз дори не съм сигурен на къде точно трябва да отида. А мога да си крафна нощ стрели. С някакви ножици и такова ли си крафваме стрели, бе? И горе има... Леле, тук е някаква лудница, бе. Добре, разделяй вода и влизам обратно вътре. Взимаме си тук някакви работи. Ножици. Идеално. О, тук има и други работи, не само ножици. Абе, а не мога ли да сломим някаква мина? И да ги извикаме всичките да дойдат на мина парти. Чакай, чакай.
Добре, може би трябва да отидем там при... Къде, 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 откъде ме виждате? Тук долу ли има някой? Някой скучи. Изчезвам. То дали мисля, че не го убихме обаче то. Тук има куче до нас. Ма е само куче, нали? Да. Бати тия кучети. Ле, много яко. Много яко са го измислили. Защото много се колебаях. Чакай се. А това е тая къща, в която... Оня в началото влезна или онази. Сега не мисля, че ни преследват. О. Добре, добре. Ели напрежението е 6000 марки мацка. Много добре те разбирам. Та ще също са изобщо. Ела. Добре, аз замахвам към кучето. Кучета, брат, не искам да ги убивам. Трябва да се хилам. Ела тук. Не, умирам. Fuck sake. Пак ни убих. Мале, бате, това е скандално. Мале. Добре, сега тук няма да се подаваме. Ще вземем ножиците. Дайте, сега не слезем пак долу. Всъщност, оп, тук има нещо. Опа. Ей го там кучето. Аз мисля, че трябва да отидем към Натоми камиона. Я да го слапнем това. Защото с нашето сме направили два удара. Има ли бутилка в нас? Имаме. Искате ли да пробваме нещо? Тя се оставя ли просто? Харесва. Чувствам, че то влезе. Да, влезе. Вече почвам да разбирам защо ни трябва. Да няма някой зад мен само. Over here. Motherfucker. Къде е кучето? О, май гад. Влизаме вътре. Хилваме се. Бързо. Добре, защо всеки път тръгна да атаквам куче? И не мога да го атакна предварително. О, мага, това ме убива направо. Подай.
хил. Тук стана някакво сапница. Оп, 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 оп. Я да, тоя пистолет. Добре, аз си мисля, че okay. Тук... Тук отидеме... Но тук се виждаш някъде. Да, е там. Тук какво е? О, тук има някакви патрони. Оп. Това там човек ли е? Добре. Може би от втория етаж. Опа. Ек, цако, цяло искам 200 лева. Само не куче. Оо! Замахваме. Малят носа. Чакай. Бързо. Хил. Хил, защото напрежението е 6000 марки. Тук съм зад Кенефа. Откъде? Майко мила. Крафтай медкит като яре. Хилвай се с медкит като... От двете страни са. Офсали точно ще презарежам. Абе, ти презареждаш, а? Бързо. Бате, добре, че носят крави с мен. Тук направих някаква касапница за това. Презрежда. Дай да те видя. Има ли още? Ало? Чистихме ли ги, бе? Че си крафна малко стрия. Бати тук с тия... Това може два пъти и моето може два пъти се тая. Що си мисля, че ги избихме? Но тия кучета са геймченджер направо. Че, защото си мисля, че тази където я думнахме, тук има патрони. Но ние сме пълни. Добре, а към това на Томи? Или то не е всъщност задължително на него? Оп. Та е тази лапа. Тука? А не, не може да се качим. Тука? О, е тука сме. Чакай. Чакай, че съм се оверхайпнал с всичките... Опа, и тука има още нещо. Мале, с тия кучета направо са променили правилата на играта. О, идват тя. Не мога ли ги запалиме направо? Горещо става, бе, малко момичето. А, обаче тая е жива. А тая, докато е жива, аз тук се паля някакви молотови. Добре. А, не е. Чакай. Чувам май Томи или някой чувам да крещи някъде тук. Ела тук.
Ти трябваше да ги убием двете с един коктейл, а не? Слава. Да, все едно ни видя. Тоест, тя ни видя. Естествено, че точно ще стреляш. Сега обаче кучето ще ме убие. Добре, наверное. Скриваме се и се хилваме. Защото тук не е ясно, какво точно става. Мале брат, колко е напечено. Очистихме ли ги са тия тук или какво? Може ли да влезнем тук? Чайте, че не съм сигурен дали тук няма още. Оп, дай тук има някакви работи. Чуя се натам ли? Не, по-скоро не съм. Оп. Изчезвам. Чакай. Добре, те ще ме смолкнат, аз ще ги запаля. Тук е дом мул. Тук според мен трябва да се хилнем моментално, но няма как. О, съм много крив. Презареди. Аре бе, виждам се главата, бе. Пистолетчето. Дали мога да си измъкнем от тук или не? Да цъкнем едно билярче. Защо не мога да си крафтнем? Да, слапваме. Изчезваме от тук. Добре, бе, чакаме. О, това е Томи. Кажи ми, че това е Томи. Томи? What the fuck? You do this on your own. Jesse. Не, Томи. Where's Dina? She's safe. О, мага, той не знае, че тя е бременна от него. She's just sick. What kind of sick? She's fine. But аз мисля, че това е Томи. Christ, there's a lot of them. А той ме нещо на кръка. I'll be okay. Your friends out there rushed me. No warning, no nothing. Tell me you didn't come alone. Give me shit about it later. You're a fucking idiot. You know that, right? Yeah. Right. See that truck? There was the van. That's your plan. We need to get some distance.
Shreddy. Zero. Yeah. Mm-hmm. Hey, be smart about it. Брат, не знам смарт или не. Обаче, аз съм на едно кръв. Разбираш ли, приятел, че затова се качвам? Не, не се качвам. Не мога да си крафтна стрели за лъка. Но да, мога да и думна главата, примерно. Бре, той трябва и Томи да е тук, защото там е този горящия камион. Чак, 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 чак. Someone took out Zoe! Someone's out there! Spread out, on the double! Идва още някаква глава там. Ела, бе! Чакай! Какво става? Къде отиваш, бе? Къде отиваш ти? Абе, а тоя маняка няма ли да направи нещо? Мене, ако някой пръдне до мен, аз ще умра. Свърши ти някаква работа, бе. Ай, не сме в тука. Тук сме. Аре, аре, аре. Аре, бе, аре, бе, мацки. Аре, че сме на едно кръв. Чао. Не мога да дигна нагоре, нещо става. Брат. Давай, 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 давай. Watch out! Давай, аз ще ги оправя. Добре. Go, go! Оооо. Омага, това май също съм обиждал някъде. Дай ми да се стрелям. Ай. Сега ми става и шофьора. Шофьора. Сега е другия. Маска да презаредим. Браво. Мале, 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 мале. Оу, това не беше добре. Обаче и техния се запали. Давай, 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 излизи, излизи. А, добре. Дай, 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 дай. Чакай, че съм на едно кръв, не ме пипай. Да, напред, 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 напред. Дай му пръснеме главата. Изчезваме от тук, какво шит? Давай, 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 давай. Аз натискам някакви копчета, то върви видео. Бате, този епизод нам трябва да се пръскаме от напрежение. Давай, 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 давай. Тук всичко изглежда някакво спокойно. Ой, бе. Мъга. Ти окей? Never better. We're all clear. Here, go. Oh, thanks. Е, Томи обаче. Или това той го е направил. Може би той го е направил. Ще нали казаха самостоятелно някакъв мъж, нищо друго не са цитирали. Какво става сега?
Решиш, че ни даде някакво друго място. Дина! Тя с него. Да ли ще му кажа? Hey, you okay? Nothing little sleep won't take care of. Абе, да не би той да охапва. Защото той само си казва, така всичко е наред. Той, не? Easy. How'd you get past Maria? I had to sneak out. Friends' problems are my problems. Между другото е готино, че си го направиха това като някакво лагерче тук. It's just a stomach thing. Come on. Let's sit you down, huh? Значи няма да му кажа или поне за сега. You don't need to do that. Oh, shut up. So when'd you leave Jackson? Day after you. There was bad snow when I crossed into Oregon. I've been doing 18-hour stretches for the past 2 weeks trying to catch up. Значи в крайна сметка това не е бил Томи просто. О, знаете ли какво ми се сложи обаче края на този епизод тук, тъй като и без това стана доста късно, а и аз искам да ви го пусна тази вечер, то най-вероятно ще е... Да, няма, че е много късно. Но беше много, много напрегнато, много интересно мъщини и тези кучета направо променят изцяло правилата на играта. Много яко. Надявам се, че сте си изкефили обаче. Цъкнете лайк, ако е така. Дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И се видим скоро в следващия епизод на The Last of Us част 2. Чао-чао от мен, машини. И всичко най-хубаво.